очакваме да бъде изключително дълбоко и с много голямо лека дистанция под един конус, но както казахме, това не е проблем. Първият рън приключи и е време да видим какво се случва в реплея. Сергей Горбатенко изключително предпазливо задържа умерена дистанция, атакува само там, където е предпазливо, заради плиткия лид на определени места, които Мирослав показва. Сергей Горбатенко успява да се справи много добре, отваря малко повече в последната зона, остава в равна дистанция, но сега трябва да видим как той ще се справи като лид. Дали автомобилът му е много по-бърз и това е наложило той да пази такава дистанция. Сергей Горбатенко ще застане в позицията на лид, а Мирослав Митков с по-високата квалификация от вчера ще го преследва. Виждате разликата и в поведението на двата автомобили. 40-40 изглежда малко по-тежка или просто е малко по-мека и извършва по-плавни движения. Дали това е правилната стратегия обаче за трасето, което се намира тук в Павликени, ще разберем от неговия лидер. Светофара свети в зелено, двамата пилоти